За немалната говори, за другата на римата, демек клейната муза, за истината и още нещо. F.O. Ванката на бита. Си го кажеме сега право в очичките малко. Лекичко. Да настъпим мазолчанците. Как да стъпим на земята, като ни качват по джанките? Бедните спестяваме, затова фалират банките. Нанкайте, после къде е държавата? Всеки плам, ако мира, що ми стине жаравата? Шавате, а? Ще ме пощавате, ма? Що за живот е това? Внушавате си сто неща, ще се сетите късно, ама на! Че съществуването ни не носи щастие на части, разчекат между кредити. Човек се чувства частен вече, край не се сърди човече. Не само хляба е печен, ама никой не е вечен. Кой реши да съм обречен? Как така отделен? Добре, че поне не понечи на рапа да пречи. Пичове, ще чувате още подобни речи. F.O. Кънчеталото от края чак до началото. Няма чакай малко тук началник. Занималнята учелник от нормалния свят. Учебника по морал ти е стар. Днес не трябва да си умен, за да си газай. За да те хвърне натава и явно наравно сме само по филмите. Сяка се усмихваме вече само по снимките. Грах или не, не знам, разбрахте ли ме. Но искам да живея като в реклама на прах за пране. Всяко утро слънчево. Срамата умекотител и избрането си да мога да спестям за изтребител. Въпреки умората зля повярвам на хората, но някъде до първата лъжа най-много втората. И в суматохата гоних ехо към прехода, докато сумът и хора се изгубиха в превода. Не по-разсърде на минималната заплата, да засъдне и прокурора и съдията. Си до лек, животът ти в страната е по-абсурден и по-абсурден. Ясно е в днешно време, доверието ни ограбва. За времето не ни направи тъжни, а ни садва. Какво е красотата, ако всичко е яко? Какво е самотата, ако я споделя с някой? Да се гледаме в очите, сякаш някак отвикнали. Търси мечтите си втренчени в някакви пиксели. Дали не беше по-добре с канал 1 и ефир 2? Слави имаше коса, а Бойко беше в мене. На времето на митинги трошаха телевизори, само защото спряха куко. Наскоро пък горяха протестиращи пред общините, ма на тях сакаш твърде малко им пука. Кога милиционера се превърна в подкупна кука? Как така на село не остана кой да копа лука? Кой ни пробута фалшивата демокрация? И кой направи от мълцинствата ни втората нация? Кой пръв повярва, че всичко ще бъде наред, когато педофилите научиха за интернет? Вярно искаме деца, ма децата искат родители. Какъв ли е процента на роми усиновите ли? Видите ли, това са само социални теми. Как така сме общество без никакви общи проблеми? Тел ми за подекло по облеклото, колко струвам на кило, или каква ми е колата, нямам лай за колело. Въпреки умората зля повярвам на хората, но някъде до първата лъжа най-много втората. И в суматохата гоних ехо към прехода, докато сумът и хора се изгубиха в превода. Не по-разсърден на минималната заплата, да засъдне и прокурора и съдията. Си до лек, животът ти в страната е по-абсурден и по-абсурден. Главно изчезваме като банкнотите от полев. Дипломиран безработен, но работи за релев. Помните, когато НАТО ни удари рамо, нямаше и вие на новините, бяха на български само. И като гледам всичко колко е заплетено, тайно съм обмислял и билета си самолета, но от това едва ли ще се почувствам по-хетеро, така че предпочитам да остана тук стерео. Нищо, че се плаче за основен ремонт, отечество любимо, аз оставам на фронта. Не те виня за нищо, но аз го помня и ти помни, че българче да се наричам съм печелени войни. 240 да са 300 от Спарта. И отново да повярваме на личната си карта. Сварени, подготвени, да ни трябва от всичко. На сафари сме, живота ми е същия вечичко. Отлично познавам почерка на измамата и то лично. Така че нека зачеркнеме драмата. Вамата с теб истинно нямаме срамота. Автоматично ги дисвам, отписвам и не изпитвам вина. Въпреки умората зля повярвам на хората, но някъде до първата лъжа най-много втората. И в суматохата гоних ехо към прехода, докато сумът и хора се изгубиха в превода. Не по-разсърден на минималната заплата, да засъдне и прокурора и съдията. Си до лек, животът ти в страната е по-абсурден и по-абсурден. И пак абсурд е да се вдигам чукалата. Нищо чудно, че не са ми розови очилата. Пак абсурден е денят ни в страната. По-абсурден и по-абсурден и по-разсърден на минималната заплата. И по-разсърден, живота ти в страната е по-абсурден и по-абсурден и по-абсурден. Въпреки умората зля повярвам на хората, но някъде до първата лъжа най-много втората. И в суматохата гоних ехо към прехода, докато сумът и хора се изгубиха в превода. Не по-разсърден.